Скъпи приятели, както може да си представите, в тези моменти хората, които трябва да говорят и да ви поздравят, това е един доста емоционален момент. Не само защото ние сме заедно 25 години, а защото се събираме всички заедно не толкова често, за което много се радвам, че вие всички сте тук. Много добре разбирам, че последните няколко седмици са изключително натоварени от всякакви събития. Даже съм сигурен, че вие днес е трябвало да избирате между няколко събития, къде да отидете. И още повече сме ви благодарни, че вие избрахте нашето събитие. Много сте ни добре дошли. Тук са събрани клиенти, партньори, всички хора, с които ние работиме през тези години. С някои хора сме може би от самото начало. Тук има хора също така от чужбина, за които искам също да изкажа огромна благодарност, защото много от тях пътуваха часове, за да дойдат до тук с автомобил. Други няколко прекачвания с самолет. Специални благодарности на колегите и приятели от Сърбия, Хърватска, Македония, също така от Полша, Унгария, дано не пропускам някой, но наистина много съм благодарен, че всички успяха да дойдат тук. Сред нас, разбира се, са и колегите от АОН. Вие знаете много добре, че нашето партньорство, нашата работа тук е един вид joint venture, заедно с АОН. И за последните 25 години, каквото сме направили, каквото сме успяли да направим за вас, нашите клиенти, това естествено беше и благодарение на тази страхотна компания, американска компания, топ 500 S&P компания, АОН. Благодарение на която ние сме успявали през всички тези години да черпиме ноу-хау, знания, които сме се опитвали максимално да адаптираме на българския пазар и да бъдем, доколкото се може, иновативни, за да може да бъдем полезни за всички наши приятели. Имам сигурно още много неща да кажа, обаче ще спра до тук, защото все пак искам да дам възможност и на Руми да ви приветства. От мен отново добре дошли и голямо благодаря.